Желязната порта скърцаше като вой, когато Ан се блъсна в ръждясалата й конструкция, давайки достъп до стария санаториум на Сен-Жермен. Пълзящата мъгла покри земята, правейки тишината да изглежда жива. Всяка стъпка в главния коридор отекваше като шепот: «Върни се, върни се!» Стените, износени от времето, показваха тъмни петна, които приличаха повече на невидими ръце, които се опитват да надръскат камъка. Въздухът миришеше едновременно сладко и кисело, като застояла кръв, смесена с мъртви цветя. Държеше само маслен фенер, чийто блясък трептеше, хвърляйки трептящи сенки върху счупените врати. Когато стигна до фоаето, нотки на далечна песен, мелодия на пиано, отекнаха от стаята вляво. Всеки акорд идваше и си отиваше, сякаш някоя стара душа репетира с Богом. Ана ускори крачката си, неудържимо привлечена. По пътя той случайно изпусна кутия кибрид. Докато се навеждаше, за да го вдигне, усети ледено докосване на рамото си. Той се обърна светкавично, но нямаше никой. Само отражението на собствените му очи в замъгленото стъкло на бюфета. Музикалната зала беше пълна с столове, подредени около роял, чието клавиши се движеха сами, удряйки крива мелодия. Пейката беше празна, но за миг Ана се закле да види наведена фигура, която си играе с костеливи ръце. Фенерът трепна и тя се отдръпна, спъвайки се в порцеланови фрагменти, разпръснати по пода. Звукът внезапно замлъкна, потопявайки я в тишина, по-лоша от преди. След това дойде дълбока въздишка, сякаш цялата сграда дишаше преди да издиша приглушен писък. Следвайки страничен коридор, Ана открива стенопис с стари снимки, приковани към стената. Пациенти с широко отворени очи, изкривени от паника уста, рани, зашити по гротескен начин. На всяко лице по един поглед, мъртъв, но все още молещ за помощ. Тя осъзна, че няма дати или имена, а само сенки, увековечени върху пожълтяла хартия. Той се приближи, за да докосне изображение. Стъклото се напука и той усети как студено парче преминава през ръката му. Шепот му изби в ушите: «И ти ще ни подлудиш». Земята леко се разтресе и вратата отдясно му се затвори с трясък. Тя изтича до него и се опита да завърти дръжката, но тя беше безполезна. Зад него нещо биеше силно, като хаотично сърце. Ана държеше фенера по-здраво. Пламъкът трептеше, осветявайки пътини от тъмна кръв, които минаваха през пукнатините в дървото. Тогава пронизителен писък се разби в ледения въздух, разкъсвайки гърдите му по настояване на гладен хищник. Изпаднала в паника, тя се отдръпна и видя в трептящата светлина, че земята е покрита с кости, прешлени, ребра, фрагменти от черепи, натрупани като отвратителен пиедестал. Всяка кост сякаш намазва дървото с вискозна течност, която напоява коридора. Ана усети как сърцето й се ускорява, докато се опитваше да си спомни пътя обратно, но коридорите се умножиха около нея, образувайки влудяващ лабиринт. Изведнъж колективен шепот отекна в унисон: «Влезте! Оставам! Завинаги!» Гласове идваха от всички посоки и таванът започна да капе черна течност, която падаше в дебели арки. Тя ахна, фенерчето се изплъзна от ръцете й и светлините изгаснаха. Беше заобиколена от твърд мрак и дълбоко в себе си чу детски смях, но изкривен, сякаш те бяха възпроизведени от възрастни гласове с провал на записа. Когато фенерът светна за последен път, Ана видя нещо да се движи на отсрещната стена. Стройна, безлична фигура, облечена в червена лабораторна престилка. Ръцете му бяха остри, ръждясали остриета. Вратата зад Ана се отвори сама, разкривайки стая, осветена от черни свещи. В средата имаше табуретка, а върху нея лежеше книга, чиито страници се въртяха сами с червено мастило. «Добре дошла, Ана. Церемонията ще започне скоро». Тя се оттегли, но провисналият подразкри стълбище към мазето. Там има още една покана. Вериги, драскащи парапетите и гласове, пеещи и изкривени песнопения. Дори в паника, Ана почувства, че нещо вътре в нея и заповядва да слезе. Всяка стъпка отекваше с задушени стонове.
На дъното на кладенеца осветлението беше слабо, но можеше да се видят редове от епроветки, съдържащи мътни течности и запазени малки тела, отворени очи, зеници, разширени от ужас. Пеенето се увеличи в сила. В края на коридора имаше носилки с кървави чершафи, които се движеха като живи змии. Една носилка плачеше, друга потръпна, сякаш пациентите, потопени в кошмари, крещяха за освобождаване. Ана се опита да избяга, но нещо я сграбчи за крака. Бледи пръсти, влажни, като изгнили корени. Погледна надолу и видя ръка, която излизаше от бетона, дърпайки я все по-дълбоко и по-дълбоко в мрака. Преди викът му да се изгуби, в края на подземния коридор се издига фигура, мъж с изкривено лице, очи, слети в черна маса, уста му е зашита с ръждясали игли. Той държеше блестящ скалпел. Той тръгна към нея като диригент, дирижиращ симфония на ужаса. И когато Ана най-накрая стигна до последната стъпка, тя усети как студените ногти разкъсват плътта й и песента се превърна в един единствен колективен писък, смесващ болка, ярост и триумф. Въздухът се пръсна и за миг фенерът се разкри, разкривайки празния коридор, с изключение на дълбокото петно от кръв, което се простираше към нея. След това се пропука вратата, последвана от шепот, който отекна като чук в черепа му. Сега ти ни принадлежиш. Коридорът замлъкна. Вратата отгоре се заключи. И Хана, сама в тъмнината, усети как сърцето й се поддава на студ, който не е от този свят. Ана усети тежестта на тишината да стиска дробовете й, докато търсеше изход в лабиринта под земята. Стъпките на мъжа с изкривеното лице спряха, но ехото на собственото му сърце биене звучеше като чук в ушите му. Всеки път, когато стъпи върху парче стъкло или кост, вълни от болка преминават през голите му подметки, разкъсвайки и без това тънкия слой кожа, който му е останал. Коридорът се стесняваше, живите стени пулсираха, сякаш имаха сърце. Олющената боя се развълнува, разкривайки древни латински надписи «Animus vincitur corpus manet». Душата е победена, тялото остава. Ана преглътна паниката си и продължи напред, въпреки че чувстваше, че това е покана за погибел. Пеенето беше намалило и се превърна в шепот с един единствен, почти майчински глас, викайки името й с непристойна сладост. Когато стигна до разклонението, въздухът стана по-топъл и острата миризма на амоняк се смеси с металната миризма на прясна кръв. Тя избра правилния път, водена от проблясък на трептяща светлина в далечината. Всяка стъпка беше щателно пресметната, нямаше повече място за препъване. Спираловидното желязно стълбище, което намери, скърцаше с всяка стъпка, сякаш се опитваше да я спре да се изкачи. Въпреки това, тя накуцва, притисната от невидима сила, която й казва да не се отказва. На горната площадка се отваряше преддверие сред черни колони, издълбани с лица на агония. Там се носеше смръдлив призрак, вериги висяха от китките му, сякаш някога е имал човешки ръце. Съвършеният му поглед беше направен от отсъствие. Въпреки това, Ана почувства, че е погълната от тази празнота. Фигурата вдигна верига и тя осъзна, че всяко звено е направено от малки стъклени фасети, фрагменти от огледала. Докато маслената лампа трептеше, огледалата отразяваха усъкатения му образ, разпръсквайки множество копия на бледото му, изваяно от ужас лице. Без предупреждение призракът се втурна напред и краката му пронизаха земята, потопявайки мраморната статуя, която поддържаше колоните. Ан се отдръпна, препъвайки се в пиедестал, и звукът от разбиващи се статуи отекна като приглушени гръмотевични бури. Стените се разтресеха, парчета мазилка паднаха, разкривайки горещи тухли отзад. Атмосферата стана задушаваща и тя усети как гърдите й горят, сякаш диша жарава. Когато призракът се опита да я докосне, се появи ръка с набръчкана кожа, която изстреля крива кама, която прониза въздуха. Маслената лампа излетя от ръката му и пламъкът угасна. Всичко потъна в мрак и колективният шепот се надигна отново, но този път не беше страх. Това беше триумф.
Хор, който я приветства като част от семейството на мъртвите, затворени там. Ана вдигна ръце, опипа стената и намери тесен отвор. Той промуши стената, която се движеше като плъзгаща се плът и кръв, и разкри тесен тунел. Тя пълзяше, сякаш бягаше от собствената си сянка, чувствайки, че е засмукана във водовъртежа на отчаянието. Тунелът се спускаше спираловидно, без видим край. Топлината се увеличаваше, докато почти изгоря. Стените се лееха, сякаш бяха живи, и тя почувства присъствие зад себе си, шепнейки тайни, които разяждаха здравия и разум. Всяка дума беше покана към лудост. Можех да чуя гласовете на възрастните, които пееха приспивни песни, примесени с детски смях. На дъното на тази яма от плът и камък, Ана най-накрая осъзна, че няма светлина, освен пламъците на висулките, които се движеха сами, събуждайки редици от тела, изпънати на площадката. Всички носеха униформи, изцапани с стара кръв, восъчни очи, обърнати към тавана. Това беше съдът на забравените и тя току-що беше получила присъдата си. Пеенето спря и в абсолютна тишина пукането на собствените му артикулации изглеждаше като необратимо изречение. Тогава отгоре отекна пронизителен писък, но не негов. Той дойде отвътре и сякаш раздели съществото и на две. Ана повдигна лице в мимия на молба, докато веригите се извиваха и издигаха, привличайки пламтящи остриета, които очертаваха танцуващи сенки през тунела. Тя пое дълбоко дъх, опита да избяга за последен път, но веригите се спуснаха в синхронизирано движение, заклещвайки глезените й. Смях отекна отгоре, идващ от коридор, осветен от черни факли. Ана се изправи, опипвайки въздуха, и видя в далечината масивната врата на санаториума, която се отваряше широко. Студена, бяла, безмилостна светлина премина през пролуката и влезе в светлината на живите. И в момента, в който почти стигна прага, тя усети как веригите смазват костите й, а писъкът й се удави в окончателно мълчание. Вратата се затвори бавно и светлината беше изключена, оставяйки мазето в абсолютен мрак. Песнопенията се възобновиха триумфално, а стените въздъхнаха, подхранвани от още една хваната в капан душа. А отгоре, в музикалната зала, пианото отново свири, композирайки мелодията, приветстваща новите жители на Сен-Жермен. Хана усети как веригите пронизват плътта й. Зрението й се замъгли в тъмно, докато всяка брънка откъсваше парчета от живота й. Триумфалното пеене се надигна в екстаз, но след това нещо се промени. Гласовете събудиха надежда насред агонията. На пианото прозвуча дисонантен акорд, сякаш жива ръка искаше да обезобрази оригиналната мелодия, и пеенето спря за неудобен миг. В това кратко мълчание Ана събра последната си искра сила. С огромно усилие той вдигна измъченото от болка тяло и като сграбчи една от веригите, я усука с треперещи ръце, докато чу металното пукане на счупването. Кръв, блика и война болка се изтръгна от гърлото му, заглушен от тежестта на тъмнината. Тя падна на колене, докосвайки влажната земя, но за първи път без вериги. Отгоре мелодията се върна, сега бавна, каденцирана, всяка нота беше кама на отчаянието. Ана пропълзя към спираловидното стълбище, накуцвайки между парчета счупен мрамор. Пред него се появи призракът от кухи очи, протегнаха ръка, увенчана с леден дим. Нямаше спасение, нито един бегач не води до свобода. Единственият изход беше да продължи напред, да се гмурне в сърцето на мрака, който я задържаше. Когато стигна до последната врата, Ан намери главната зала, окъпана в приглушената светлина на черни свещи. Роялът заемаше центъра, а отгоре скърцаше книгата с кожена подвързия, страниците се превъртаха сами. С кървави букви пишеше «Край» или «Ново начало». Студен вятър издуха свещите и само ключовете блестяха като зъби, готови да погълнат всяка надежда. С треперещи ръце тя заглуши звука, излизащ от инструмента, натискайки клавишите един по един. Мелодията се промени, стана тъжна, почти човешка, сякаш тази песен можеше да бъде заглушена само от нея.
Всяка нота отекваше между колоните, издълбани списъци, докато в рядка въздишка пианото замлъкна завинаги. В абсолютна тишина Ана почувства как тялото й трепери и мрачно облегчение залива ума й. Веригите, които някога са я затваряли, лежат на земята, инертни. Призракът се приближи, но вместо да атакува, потопи празното си лице в лък. Ана се изправи, залитайки и направи първите си стъпки към вратата. Когато я отвори, пълзящата мъгла отвън се изля като ледена прегръдка. Тя си тръгна, без да поглежда назад. Всеки дъх напомняше за онова, което беше оцеляло. Желязната порта се затвори с последен трясък, заключвайки санаториума на Сен-Жермен в собствения му ад. Ана стоеше на прага, гърдите й горяха, чистият въздух заливаше дробовете й. В далечината пианото прозвуча последна нота, далечно ехо на песен, която никога не бива да се свири. Докато вървеше по изоставената пътека, нощта възвърна мрачната си мантия и дърветата шепнеха името й, вече не като покана, а като предупреждение. Някои врати, веднъж отворени, никога не се затварят наистина. И в сърцето си Ан знаеше, че част от душата й е завинаги затворена в коридорите, където сенките танцуваха под звуците на пианото на Сен-Жермен.